Зунов. Аз сега казал мотор спорт Honda Civic. Намалява и ускори. Отпусне я така. Това беше Милен Зунов, 17-тият участник, уважаеми приятели на автомобилните спортове. Предполагам, че е стартирал Иван Ганчев, състезателен номер на автомобила 15, иначе 14 поред от стартовия списък, А6 класа, за който участва VG Rally Team, представлява Иван Ганчев с Fiat Punto, участва в днешното състезание. Fiat, така че ми не ги на две гуми. Ей там на две гуми. Иван Ганчев. Иван Ганчев от VG Rally Team с Fiat Punto, 14-тият участник в надпреварата. 15-ти на старта застава Емил Денев. Емил Денев е с номер 22 на автомобила си, класа е N3, VG Rally Team също представлява и Емил Денев е сред Опио. Има кеф. Рено. Тук вече са ниски. Между очи високите. Емил Денев, 22 е номера на автомобила, иначе 15-тият участник, който ще измине култовото трасе Ладжа Манастир. Ето го, Емил Денев.